Здравейте! В днешното видео ще ви покажа една малко по-различна версия на класическото мляко с ориз, но с кокосово мляко. Рецептата е вдъхновена от профила на Тея Минкова и е без млечни продукти, така че е супер подходяща и за вегани. С помощта на везна си измервам около 200 грама ориз, който след това измивам. Приготвям си и около 1 литър вода. След като сме готови, слагам ориза в тенджера с около 200 мл вода от вече приготвената и го оставям да си поеме течността. Прибавям кокосовото мляко, солта и захарта и отново разбърквам, като постепенно добавям и остатъка от водата, колкото е необходимо. От тук нататък тайната е бъркане, бъркане и отново бъркане. Важно е да се бърка често, за да не загори. Оризът се приготвя, докато омекне напълно и стане кремообразен и плътен. Когато е готово, разпределяме в купички и по желание поръсваме с малко канела. Става страшно ароматно. Ако обичате мляко с ориз, задължително пробвайте тази версия. Поред мен е даже още по-вкусна от традиционната. И моля, напишете ми в коментарите дали ви е харесал. Да ви е сладко!